На 25 април в арт-център Плевен Фондация Свети Иван Рилски проведе великденски благотворителен концерт под мотото «За да продължаваме да помагаме». Целта на концерта, в рамките на който се проведе и благотворителен търг, беше набирането на средства за подпомагане на предстоящата работа през летните месеци на мобилния стоматологичен кабинет към фондацията. Както ние казваме, няма голяма и малка сума. Има дар, даден от сърце и душа. Благодаря ви. Тази вечер събрахме 9485 лева, за да продължаваме да помагаме. Най-скъпо продадените предмети в търга бяха иконите на Красимир Савов, рисувани върху 400-годишно дърво от пода на Рилския манастир. Иконата на Свети Иван Рилски стана притежание на доктор Елиза Георгиева, учредител и управител на Фондация Свети Иван Рилски и двукратен носител на отличието бизнес дама на годината в категория здравеопазване. Иконата на Богородица купи Петя Василева, бизнес дама и заместник-председател на Общинския съвет в Плевен и учредител на фондацията. В търга бяха включени също акварел на художника Митко Янков, който е част от изложбата «Красотата лекува», дарен от Гинка Георгиева, картина, избрана от нейно превъзходителство госпожа Тересита Камачо, посланник на Куба в България, пластика Венера на Венцислав Василев, книгите на професор Любомир Стойков, фейсбук комуникация, усмивки на модата и други. Искам да изкажа благодарността си към нашите съграждани, към всички гости, които в тези тежки времена са винаги до нас. Благодаря на всички, защото в случая ние събираме пари за стоматологичния кабинет, който да проработи. Около 224 зъбни протези бяха дарени на 3 села в Плевенски окръг. Другите села очакват с нетърпение. Не може да си представите каква радост, какво щастие за тези възрастни хора. Безкрайно благодаря на всички, които са съпричастни. В средата на месец май 2013 година мобилният стоматологичен кабинет ще стартира отново дейността си, преустановена през зимата. Селата, в които ще работят стоматолозите, също са набелязани, а дейността на лекарите ще бъде подпомагана от медико-денталния център, разкрит в новия 3-ти корпус на многопрофилна болница за активно лечение Свети Пантелеймон Плевен. Операции от карцином на гърдата с поставяне на силиконов имплант са другата благотворителна част от дейността на фондацията. Това е третото събитие, което фондацията организира. 170 куверта бяха продадени. Аз самата съм оперирана от рак на гърдата, с отрязана гърда съм. Има красота и след карцином на гърдата. На много жени това е страхотен психологичен проблем. За съжаление, в днешното здравеопазване парите не достигат за лекарства. Друг е въпроса за такива операции, които са доста скъпоструващи. Психологът на фондацията Илиян Илиев работи постоянно с пациентките на всички етапи от пред и след оперативно лечение. Много се радвам, че се получи това прекрасно тържество. Хората в Плевен още веднъж показаха, че човещината все още в нас, не се е загубила. Радвам се, че една от жените, с които работим, така превъзмогна себе си, успя да се покаже, да застане с лице пред хората и да покаже, че наистина има сили да изрази това, което чувства и това, което усеща. В концерта участваха тенорът Любомир Дяковски, почетен гражданин на Плевен, който подкрепя каузата на фондацията от самото начало и също дари дискове със своя музика, които се продадоха благотворително. Със своето участие в концерта каузата подкрепиха също певиците Цветелина и Веселина Ценова, участник в Гласът на България. Сред гостите, които уважиха концерта, бяха представители на културата, бизнеса, политическата сфера и здравеопазването в Плевен. По време на концерта Петя Андреева, последната пациентка, оперирана от карцином на гърдата и получила дарение, изказа своята благодарност към екипите на фондацията и многопрофилна болница за активно лечение Свети Пантелеймон Плевен. Водещи на благотворителния концерт бяха Петя Василева и актьорът от драматично-кукления театър Иван Радоев Веселин Плачков. Много съм щастлива, че за трети пореден път, много хора с големи сърца откликнаха на нашата покана, закупиха си куверт, присъстваха, участваха в търга, закупиха си билети от томболата. Сърдечно благодаря на тези, които откликнаха и подкрепиха нашата кауза. Събрахме 9485 лева. Аз очаквах, че поне да можем да съберем поне за 30 зъбни протези. Мисля, че се справихме с очакванията. За една година работа успяхме да върнем усмивката на 224 възрастни хора от 5 плевенски села и да направим 3 жени щастливи, пълноценни, защото красотата има шанс и след карцинома на гърдата. Фондация Свети Иван Рилски работи активно в областта на безплатната стоматологична помощ за възрастни и социално слаби, както и за превенция, диагностика и лечение на карцинома на гърдата.